покараме и заваля градушка. Тунинг! Пацо, като тронеш такъв ти дам в гърза, че и Господ няма да ти помогне. Пичовете с паджат! И добро утро от тази хубава дъждовна неделя. Ще караме днеска, ще видим как ще се получат нещата. Групата няма да е май толкова силна, колкото е била предните пъти, ама нищо не, това няма да ни попречи да си изкараме добре. Няколко неща, преди да се събереме в центъра на Банкя. Така. Значи, първото, което е 5-7 юни ще има оффроуд събор в Банкя, който сега се организира. Ще е нещо грандиозно. Както казаха хората, които го организират, не е имало такова нещо от може би от 10 години, така че очаквайте повече информация. Вижте страницата на Оффроуд Банкя във Facebook за повече детайли. Ще ги пускаме във времето, но това, до което знаем до момента и което можем да ви потвърдим е, че ще има около 30 декара, поне така прочетох, изцяло затворено трасе, ще се копаят дупки, ще има вода, кал. Ще е много яко, нещо, което наистина не е правено повече от 10 години. 5-7 юни, следете във Facebook страницата на Оффроуд Банкя и това е първото нещо. Второто, да ви благодарим за гледанията, за коментарите, за лайкванията, за всички, които сте се абонирали за нашия канал Real Cars 20. Благодаря ви наистина, означава много за нас това нещо. Виждаме, че така има миксирани коментари относно някои от клиповете, но все пак ние още се учиме, това е нещо напълно нормално. Относно миналия клип, който беше с Васко, малото момче, човек, който едитва клипчето, каза, че ако е трябва да цензурира всичко, цялото клипче ще да бъде много голямо бип. Така че днес ще се постараме да е една идея така user-friendly, да няма толкова посебни. Да видим сега как ще се получи нещата. Човека с халата го няма, което е минус, може би, за някой от вас, но ще се постараме да изберем хубава музика за фон този ден. И трето, последно, може би, освен да качваме клипчета с Оффроуд Банкя, ние, може би някои от вас знаят, някои не, ние сме автокъща, Real Cars 20. Може да ни видите в Instagram, в Facebook, също в Mobile.bg, да видите нашите коли, които продаваме. И обмисляме също така да започваме да качваме контент с автомобили, дали ще са къси ревюта, някакъв тип билдове. Кажете вие какво бихте искали да видите отделно от оффроуд клипът, защото това ще означава много за нас. Коментирайте, абонирайте се и ще се видим след малко. Я сега кажи какво направи на джипа. Майна, ти стигаше малко мощност, нали? Не, обслужи се просто. Маса филтри, нали? Маса филтри, енгренажи и сега ще го видим как. Нещо по помпата да се прави нафтовата помпа. Нямам никаква идея, ще разберем след малко, като влезем в такава. А турбината също ли? От кораб. От Чуваме. кораб сложи. Не от танкер. Не, от кораб. Добре. Сега ще го видим този мъртвец да се движи по байрите. И другото, което човека с халата го няма. Да. Така че ти трябва да избереш, слушай, поне избери хубава песен за фон за днешния клип. След малко ще пуснем сръбско. Трябва да е сръбско, зависимо, защото хората се нервират вече и не е окей. Имаме папка. Сръбско. Тази вече е била. Да. Сега ще намерим друга чакай. Ма искам нещо да е хубаво. Това е за 5-6 дни. Биваме. Да ви кажем само, че сега снимаме епизод за Оффроуд Банкя.
епизод ще има след няколко дена. Съжаляваме, че пропуснахме миналата седмица, просто всеки беше на някъде. Операторчето беше Операторчето човека с халата го няма. Така, клип ще има спокойно. Сега го снимаме, пускаме го това видео, за да видите, че работим по въпроса. Айде! Значи, ако такива пътеки снимаме, то това нали равен път ще ни фалира канала. И колко пари изкара, искам да разбера от клипа последния с това сръбско. 0 лева, този целият клип е цензуриран. 0 цента и 0 евро. Да. Нищо друго. Но мисля, че хората искат да гледат повече сръбска музика да слушат, нали? Да, и трябва да гледат, да искат джиповете отвънка да ги гледат, което ми кажат, че днес си навън. Не, днеска мисля да стоя вътре на топа, защото вали. Не ми е... Аз съм си го взел, но не мисля отвън на стоян, честно Ще казвам. се наложи за публика. Но да, няма да е такава, нали, класическа музика днеска, ще слушаме сръбско, няма да псуваме много, не като миналия път. Да, няма да монетизираме клиповете, защото хората не се кефат. И както ви казах и в интрото, кажете, освен оффроуд приключенията, какво друго сте да видите в нашия канал, защото... Имаме замислени някакви неща, ще видим дали ще ви интереси. Аз им казах, че ще мислим нещо тип такива ревюта на автомобили по-къси. По-интересни са. По-интересни, да. Не съм говорил за това нещо, което ще е в Германия. Ама... Може... Гей круиза ли кажеш, ще бъде? Гей круиза не, той е 2.32. Но за... Има една писта в Германия. Чува ли си за Нюрбургринг? Не, аз съм тук от банки. 147 завоя май бяха, може би не може да коментарно, но поспомням толкова. Та, ако нещо ви е интересно... Лайквайте се, абонирайте се, защото Да. сме измислили някакви интересни неща, които може да са интересни. Може да отидем там с интересна кола. Има сръбско в клипа, само това трябва да се знае. Да. Ама там наистина е скъпо да се стигне до там да се кара, така че ще трябва да помагате. Разчитаме на вас. И както си говорим Сладко, което първия, който мина през реката, датата. Айде. Просто не знам с другата джипка дали ще мога да се мине. Какво казаха хората, който не се чувства сигурно да мине по женската пътека? Виж нали? гълтия. Айде, Денчо! Цър, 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 миш, миш. И виж, никой не идва зад нас обаче. Нека се правят на мъже. Никой не Имаме идва. цирковете. Си е дълбоко. Това му викат Chicken Line. Chicken wing. През кълта ли я минаме? Първо ще минеш през водата и после през ката. Ти искаш през тревата ли? Еми. Дома да ги снима от другата страна. Наляво. Заби наляво, да? Наляво. А сега спира ли? Да, между другото. Даца, липсваше ми! Ела, дай да те гушна. Ела, дай се цумкаме да не види камерата. Я? И аз това се пътих. Той датата вика той се лигави. Дай му газ, де! Така без газ няма нищо да направи. Шизетката хваща се долу как се опъва? Сега ще видим. Ох, Котя! Тук ще има бедствия! Завари го, Якове!
успя, Наца! Абе, ако не става с газ, става с много газ, нали така? Много газ. До 60 почти. Сега ще има какво ще направи това ЮТВ. Azi noaptea m-am îmbătat, trist supărat, că m-ai uitat și m-ai lăsat pofta de viață. Това много не ми изглежда на офродник. Тук е някакви сгради, има тухли. Да си набереш тухли. Ние май по-добре да хващаме път и да ходим към кръчмата ми се струва. Нали? За какво да каляме коли, да ги миеме после? Пуща и сърбата и към кръчмата. Значи за момента на първо четене турбото от Кроп е хубаво. Върви повече. А прави... Не. Не? Това не е BMW. Това не е BMW. Кажи нещо за човека с колата. Няма го, мога да звъннем след малко на видео. Мен ми липсва много между другото. С него е различно. И както той каза в миналия клип, контентът е друг. Абсолютно съгласен. И че липсваш ни върни се. Моля те. Знаме, че си на едно хубаво място. Гей круиз. Гей круиз, да. Но... Да, чакаме. La inimă mai ars, dar tu n-o să te las. Vrei să-mi faci de gras, n-o să te las. La inimă mai ars, dar tu n-o să te las. Tu vrei să-mi faci de gras, n-o să te las. Пусни го! Да, какво става? А ти човек се удари тук заедно. Той го кара... Косио, той го кара като служебна крада. Единия назад, другия настрани, другия назад.
Значи Валю каза, че панчеротата са много хубави джипове, нали? За жалост, момичетата с пажеротата не стават много. Ето, друг си е, 757. Патрол, си имам патрол, няма какво да си говоря. не. Отивам пак след тунинга, отивам пак. А какъв тунинг направи? Той качи. Снимай момичета. Не, трудно е. Не. За кафе, да. Дай. Ма Валю, казвам, че без газ не става това нещо. Не става. Без газ не става. А това има душа, има всичко. Ето. Ма не трябва да го жали, то не е негов. За какво да го жали? Чужда жена и чуж джип. Колкото може. Колко ли няма. Заповядайте на Банкя Офроуд събор. Кога? 5 и 6 юни. Къде? Банкя. След малко ще покажем трасето. Айде да ходим на част от Айде да ходим. А ще има ли, Не, няма минава. ще има ли кебабчета, кюфтета? Кебабчета, кюфтета, скара, бира, ще има, Сръбско. понички, сръбско, сцена. Цеца ще викаме ли? Цеца, под въпрос е още чакаме. Под въпрос е чакаме Цеца ни потвърдили дали ще има ангажименти тогава, да. Но ще се обада лично аз и няма да има ангажимент. Опе, айде! Tanto não se delas, tu vrei să-mi faci necaz. N-am să te las, la inimă mai las. Tanto não se delas, tu vrei să-mi faci necaz. N-am să te las. Аз мисля, че карам в момента по ръсното на София. То на суходол е също. Там дори минавам по-бавно. Не, тук е по-неразбито. Тук ти дупки виж ли в пътя? Не. То няма пътя, но няма дупки. Това е доста по-комфортно, отколкото да минеш с колата си през суходол. Значи това е един апел към Столична община да се самосезира. Не, че ние работиме след суходол, нали? Автокъщата. И ние... по час и 40 минути на ден. Значи от автокъщата до Лукойла ни е точно половин час. Това е километър. Аз съм го засичал. И някакси не е готино, нали? Един път го правиха, дано втори път да е успешен и за повече време. И да спре да тече тази тъпа вода. Немам, бате, немам! То не е от помпата стои, ами от мотора, да знаеш. Той не дори по принцип. Пацо, като тронеш такъв ти дам в газа, че и Господ няма да ти помогне. Ако въобще дойдеш. Ама какво стана, Даца? Колкото ми се иска Ники да снимам по верата, не ми занимава много големи снимам. Трябва да се качи на къде са. Къде отиваме са? Нямам никаква идея. Отиваме едно ЮТВ. Четири джипа да специално едно ЮТВ. A bolje prilike si imala, svi su govorili da si dno, a ti si mislila to je to. Sjeti se uvreda i modrica, koje si puderom pokrivala. Život te pojeo, a on je drugu već doveo. Zato mu suze na glavi, se neki skamer povrati. Трябва мине. Ще мине. Отлично си, да.
Няма да скачат пътирата нагоре да знаете. От долния крак тирджия са на ръка. Даймо! Сега направя много бързо. Къде са да припадат? Ръгам на втора, да привърта. Дейвото Симпсон. Той на мене ще ми прави. Чай да пуснем нитрото сега да охлади. Къде отиваме сега? На бедствието ли? Там е леко. Там е леко. Там е с шени гуми. Няма да боли. Кое? Там няма да боли. Абсурд. Те момичета минават там с паджерата, пък ние няма минават. Там е женска пътеката, сега ще видите. Има ли заобиколка за женска? Има. Сега ще видите. Чикен лайна, да. Сега ще видите. Ето да видите как се вършват някои. Има и такива моменти, да, на пътната помощ. Ние само не се спускаме тук по власта да караме на долу, нали? Да, и върви се по пряка върнете направо. Там има една табела за Паджеро, ще видиш, няма да я объркаш. Смещик, а не знаеш какво ще се случи. Да, има едно момиченце на табелата и стрелка наляво. Как ще те чакам с горе, хуй са тук горе на баира. Не говоря глупости, понеже това ще го качиме в YouTube стоиле. Горе на баира ще нарече на това. Бегме тук и доста трудно го качваха и яките патроли, само да ти кажа. Не го качваха. Ти го остави това на яките патроли с Паджерото, давай направо. Момчета, значи от тук сега в много по-големите ентусиасти успяха който иска да се качи нагоре. Lupiga, jedino to poliga. Zato mu suze naplatim, se neki s kamatom vratim. Uzmem u kuću kolase, za sve te baklene godine. Bila si mlada, zaljubljena, snena. Na kraju krajeva, samo si žena. I za sve si. Da si ostala živa. Тук е станала пътека. Zato mu suze naplatim, se neki s kamatom vratim. Po džepu mala lupiga, jedino to poliga. Zato mu suze naplatim, se neki s kamatom vratim. Uzmem u kuću kolase, za sve te baklene godine. То... Дай да го чуваме! Ne moraš da budeš lep, kad bi za mene bio pravi. Ne moraš da budeš moj, svejedno bih te ukrala. Umetnik u ljubavi, ako si onda mi se javi. Da po meni slikaš ti, pejzaže golim rukama. Obešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platnu. Diraj me usnama po telu i vratu, pa onda stavi me u ram. Obešaj ove... Дай ще се не за автомивка и влизам. Никой не се престрашава да минава. Ей, това беше мъжки спорт, не останаха лъже. Obešaj ove noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platnu. Diraj me usnama po Alo? telu i vratu. Да. Има слухове, че в механата ще има отделна маса за Паджеро. Ей, покуп не вземе. Там до туалетната ли?
След нея. Защо си насилваш късмета, бе, пати? След нея, където са прасетата в ямата, там. Гладен ли си? Аз съм... Специални благодарности на Бата Наско Туринга от VAL. От VAL. Като М57, да знаеш. Има така. М57, 2008 дизел. Колко пари му даде на журото за тунинга? Около 10 000 лева. Ама той ти спести бая, защото двигател няма да взимаш. Ама той пак ми взе 10 000. Ама не, наистина, Наско 2 ауто, много добре се справи, наистина. Браво. Одобряваме тунинга. С турбо от кораб, нали така беше? И помпа от танкера. Успяхме. Най-щастливата част за всички. Най-щастливата част от деня. Да отидем на кръчма и да хапнем и да пием една бира. За мен това е рано най-важното нещо. Знам, чувам го от последните 40 минути. Не съм брънкал много, нали? Да, и Само малко. Гладен съм. Искам бира. Гладен съм. Спираме за едно бързо хапване и после продължаваме към заигравките отгоре. Pa onda stavi me u ram, da znam da tebi pripadam. Само искам да кажете кой е виновен за забавянето. За кое? За забавянето. Стил, нали? Пичовете с паджерата. Няма такова. Не бе, то, защото на Стоил му тече нафтата. И Там губи, къде ти губи мощност. разпробивава. И тока му Не, бе, има там един пич от Силистра, сега да не правим безплатни реклами, казахме, закара там ГНП-то, ще му го направи, джипа ще тръгне, ама. Той не ще. Ако иска да кара редом с нас, просто да смени марката. Айде де! Айде, ела сега кажеш тук на публиката, какво искаме да кажем? Пие една бира. Кога ще има събор, бате? 5-7 юни. Началото на юни. Памет от Алиекспрес, стрелек се. Забравяме, че возиме деца, трябва малко по-внимателно да се Трябва по-разумно, да. Леко. С ограничение. Пуши, нищо. Няма че правим втори кръг. Хапна ли, Павелчо? Аз хапнах, ти хапна ли? Да? Спинка ли ти си? Не. Само малко. Само малко. Сега какво ще правим? Отиваме на заигравките, ма по-лежерно. И после отиваме си лягаме. Че днеска си изморихме заради това с това паджеро, как се стотива ли се казваше? Илонка от Перник. Илонка от Перник, да. Направо ни разказа играта. Друг път направо ще го арестуваме. Айде. Ne moraš da budeš jak, ne treba ti brdo para. Ne moraš da budeš fin, da bih te kući vodila. Къде бе? Сега долу пак има. Dovoljno je da si tu, kada mi treba malo žara. Naslikaj me ponovo, pa makar bila kopija. Obećaju mi se po mojoj koži slikaj kao po platnu. Diraj me usnama po telu i vratu, pa onda stavi me u ram. Obećaju mi crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platnu. Da znam da tebi pripadam. Pomešaju me noći crnu i zlatnu, po mojoj koži slikaj kao po platnu. Ustama po tebi vratu, pa onda stavi me u ram. И твоите мън да си покараме и за една градушка. Транска само коли.
Аз това се притеснявам да няма чук. Само да ни надраска колите тази градушка. Топ. Тунинг! Нито speed. Ето, жълто. Тръгваме! Съм заигравките леко. Дай между клубовете. Карай си стандарт. Само похвали Даца, че мине едно предприятие, той супер разбуди. Как? Някой да свири на складка, защото Жорко ще го удари наистина. Всички скачиха. Стихоя Мая. Стига толкова днес. Си изборих. Малко така. Толкова ми е. Той има сърце, защото затова дава газ. Има. Ти с колело според мен ще минава. Ти с колело ще минаваш. Това сърце. Айде, ти бе. Hoću kuću da mi kupiš, da me masiš, da me ljubiš, samo ništa neće da te boli i tvoja će majka da me voli. Ispred kuće skupa kola, zašto imaš delimo na pola, za mene se Bogu moli i tvoja će majka da me voli. Bela ciganka, tebi neću ja, možda ću te ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi neću ja i zavidat će svi što volimo se mi. Bela ciganka, tebi neću ja, možda ću te ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi neću ja i zavidat će svi što volimo se mi. Новото трасе, айде. Десено не е минално през него.
Джентълмен от Англия. Завидjet će svi što volimo se mi. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Možda ću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi bit ću ja. Zavidjet će svi što volimo se mi. Какво става, бате? Ами ще покажа на собственика как му върви джипа, защото явно вътре усещането не е така, както изглежда отвънка. Така. И иска да прави някакви зловещи тунинги тук. А те не са нужни. Не, сега ще му покажа, че не са нужни. Както казва Стоил, важно е шофьора. Стоил не мога да кара. Той все пак идва от Англия, той е джентълмен. Той е много, И сърцата. много сърце има. Смело сърце! Имаш много, давай. Дай. Още имаш. Още малко. Стига. Еми дай да видим сега как се прави. Дай още малко. Гласа ще знае. То ще се чуе, давай. Дай. Стига. Има ли лаунч това? Малко, това ще го видиш. Ще го чуем. Еми това е от днеска. Коя покара? Вече са. Добре беше, интересно беше. Да, добре път, по-добре. Повече джипове сигурно ще има, повече хора. Абонирайте се, коментирайте, лайквайте, споделяйте и до следващия път. Надяваме се човека с колата да бъде тук. Да, оператор ще е тук със сигурност, това съм аз, разбира се. За другия човек да наистина, защото липсва ни малко така, музиката не е на ниво според мен, една идея. Пуца ни музиката. Това ни е, Доста музикално-културен. това ни дръпа надолу. Надяваме се да дойде. Айде до следващия път и успешна седмица.